Gangnam Style. Gangnam Style. Костадинов, историята е вече поредното издание на фестивала Утрена звезда. Кажете ми най-напред, доволен ли сте от това, което се случи? Да, изключително съм доволен от това, което се случи на последното издание 7-ми международен фестивал на изкуствата Утрена звезда в Банско. Атмосферата беше невероятна. Колективите бяха също невероятни. Радостното е, че с всяко изминато издание колективите стават все повече и повече, силата на колективите също става все по-голяма, така че нивото с всяко изминато издание става по-силно, по-силно, което е радостно за нас, организаторите. Искам да чуя кой каква гадост е правил.
имаме ограничения в театралните постановки. Там е с предварителна видеозаписи, с рекламни материали, просто преценявайки нашия екип. И допускаме около 7-8 до 10 постановки на фестивала, поради това, че просто няма практическата възможност да се направи за това кратко време. 5 дни, което ние в бъдеще искаме да го направим с всяко издание. Ние увеличаваме в Банско и дните и така нататък. Но в Албена това нещо мисля, че няма проблеми. Там е, което е през юни месец, от 8 до 18 юни не е следващото издание в Наутрина звезда, в курортен комплекс Албена. Там е 2 седмици, спокойно може да отделим 3 дни, така че да не бъдат засегнати нито една театрална група. Музиката беше много добре подготвена. Движенията ви, то е театър, физически театър. Не знаете какво е физически театър, всичките тези движения. Съвсем малки неща, още като изпипате, просто ще сте перфектни. Значи, малките сте страхотни, поздравявам ви, надявам се, че всичко ще е наред. Текстовете бяха много добре подбрани. Много се радвам да ви кажа, че като чуя Подигото, примерно, и се просълзявам, защото това са неща, които вече се забравят, за жалост, в училището. Това си е нашия Вазов, класика българска, Вазов и Елин Пелин. Всъщност представлението го правихме за 24 май миналата година. С това в училището в Кресна честваха 24 май. То сега е малко променено, но аз обичам Вазов. Дори моя театър в момента играе двубой по Вазов, така че на тях също им хареса. Насочи ги те, между другото, преди да започнем репетиции, бяха изчели почти всичко, което има в библиотеката в училището в Кресна. Хареса им, увлича ги. Предполагам, че ще продължим да работим с български автори. Интересен ли е вас? Да. С какво ви е интересен? Да, определено. С какво? Еми с стиховете. С двете батареи, ние където го играхме и много други неща. И по тигото. А кой каза аз съм българче? Ти беше, нали? Да. Много хубаво го каза. Мерси. Кой те научи? Еми аз го репетирах с мама вкъщи, намерихме го в интернет и си го четох. За голямите. За мен е тримата. Аз ако съм комисия в надфис, бих ви приела абсолютно без изпит. Ако ме поканят комисия в надфис, да. Казвам ви, че сте прекрасни. Аз като директор на театъра в Нов български университет, с удоволствие бих ви поканила и ако вие спечелите награда сега всичките вас, голямите бих ви освободила от изпит в Нов български университет и бих ви поканила да влезнете там без изпит. Това ви го обещавам. Чехов, може би, така, малко
предистория. Моят театър преди това играеше едно представление по Чехов. Дори лятото участваме тук на фестивала на публиката с любов в Банско. То беше друго представление с музика на живо, текстове, песни на Висоцки. И боли ме някакси това представление, просто изигра се, вече не го играем. Затова реших да продължа с школото в Благоеврат. А и те задължително трябва да минат. Всеки един школник минава през Чехов, минава през Вазов. Предстои ни Шекспир да поработим. За здраве на вие, Божи! За здраве на рабите, Божи! Андрей! Андрей! И Дарья чедата си! И Дарья чедата си! Митри! Митри! Пак Андрей! Пак Андрей! Мария! Мария! Значи, Андрей, Дарья, Митри... Чакай! Много бързаш! Как ви се стори, Чехов? В началото беше много трудно, но като го разбереш и като свикнеш с него, забавно. Разбрахте ли го? Да, и е много забавно. Ще стана любим. Да. Ще кандидатствате ли в Нов български? Вече сте приятели. Възможно. Дойдеме от Македония, от Кавадърци, гимназия Добри Доскалов. Почувствуваме всяка година в Банско, на Утрина звезда, в Албена. Минатата година имаме второ место в Банско, първо место в Албена. Сега го очекуваме мисленето на жюрито. Сега ще ти издам, че аз видях, пак ще имате награда. Да се очекуваме. Видях в протокола на жюрито. Децата работят максимално и покажа нещо върно. Ако не сме професионалци, ова е гимназия, между това децата... Много сте добри, наистина. Много сте добри. Сандра, това е това? Нищо. Какво нищо е интимно? Може би нещо интимно? Интимно. Ма дай, аз да видя. Не, може би на моя сега и не съм тебе с това. Сандра, Дария Ова. Дария Марковски. Дария Марковски. Како вие знаете за него? Това може би не е само една авантюра. Не ще ви кажа така, пак ги го срещне. Имаме занадумане за тебе. Нещо дека ти би можела да ми изведеш. О, на вистина. Сара, колко си текиш предеш? Сара съм я взели сама. Десно и десно. Текстът е правен по филмът Брилиантин. Го работеше главният лик Благица Джорджиева. Значи, верно ти си режисьор. Да. Благица го работеше, кореография ни помогна един проф. И учениците сами изработиха няколко кореографии. Сценографията е. Сценографията от учениците, значи се е работа на сценарист. Значи само да, учениците по-големи. Кажи ми обаче ти, защо точно този текст си избра? Ти ли го избра текст? Да, да, аз го избрах текстот, затоа што мислев дека ние сме токму на таа возраст, во тинеджерските години, затоа што тоа ќе биде забавно за публиката. Just a fool who's willing.
Във всички категории конкурса съм изключително доволен, че беше много трудно на журито. Нивото във всички стилове си изравни, във всички конкурсни раздели в Утринна звезда. Преди беше само танцово изкуство, в момента всички категории в нашия международен фестивал на изкуствата. Вече нивото е изравнено във всички стилове. Може би да. Може би или да. Да, разбира се. Разкажете ми за вашата група, какво ви събра, как ви събрахте? Ами ние сме от 7-о соло сети седмочисленици в София и ни събра желанието да пеем. Момичета, какво обичате да пеем? Ами всичко, което ни харесва, предимно съвремени песни. Тежката дума, за да подберете най-подходящия репертуар. Момичетата донасят харесани от тях песни. Обсъждаме как могат да станат, дали са удачни за гласовете им. Така решаваме какво да пеем. Защо се връщаш? Не мислиш ли, че малко късно идваш ти? Защо се връщаш? Не дай. Да, аз за те забравил съм почти. Не ми припомняй. Не дай. Какво били сме някога един за друг? Не ми свой вечер. Аз съм Георги Янков от град Варна. Уча в Националното училище по изкуствата Добре Христов, град Варна отново, с художествен ръководител Мила Маврова. Кога се занимаваш с музика? От 3 години. Уча в музикалното училище. Бях със специалност кларинет, но приравних с специалност поп джаз пеене от тази година. Какво те насочи точно към тази специалност? Ами, аз също не мога да се отговоря на този въпрос. Просто интереса към голямата сцена и към по-големите събития.